Не можеш, не? И това къде са такива? Косъм с новите глава така. Комата още като разтя, че бъде тук сега се мира, така се сети. Благословен Бог наш, сега не ни пристои во веки веков. Амин. На Господа се помоля. Боже вечни, който се храпи на разделените си, да не бъде разделена връзката на любовта, който си благословил и всяки ревеки си ги направи наследници на Твоето обещание, Ти сам благослови тия свои раби, Господи Христина, опътвайки ги във всяко добро дело, защото си милостив и човеколюбив Бог, и затова на Теб слава отправяме на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги во веки веков. Обръчава се Божия дар, Господ за Божията рабиня Христина, от името на Отца и Сина и Святия Дух. Обръчава се Божия дар, Господ за Божията рабиня Христина, от името на Отца и Сина и Святия Дух. Обръчава се Божия дар, Господ за Божията рабиня Христина, от името на Отца и Сина и Святия Дух. Обръчава се Божията рабиня Христина, за Божия дар, Господ, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Обръчава се Божията рабиня Христина, за Божия дар, Господ, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Обръчава се Божията рабиня Христина, за Божия дар, Господ, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Благословено е царството на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги во веки веков. С душевен мир на Господа да се помолим. За мира от небето и спасението на нашите души, на Господа да се помолим. За високопросвещеннейши наш митрополит Галактион, за честното презвитерство, дяконството в Христа и за целият църковен клир и народ, на Господа да се помолим. За благочестивия, христолюбив и православен български народ, за правителството и христолюбивото наше воинство, на Господа да се помолим. За Божиите раби, Косо и Христина, които се читават за брачно общуване, на Господа да се помолим. За да бъде благословен тоя брак, както ония в Канна Галилейска, на Господа да се помолим. За да им се даде целомъдрие и плод от отрова за полза, на Господа да се помолим. За да
синове и дъщери на Господа да се помоля. Като поминем заедно с всички свети, пресветата, пречиста, преблагословенна, славна Владица наша Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия си живот на Христа Бога да отдадем. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, во веки веков. На Господа да се помоля. Боже свети, който създал от пръст човека и от реброто си му сетне направил жена и си е съединил с него за помощник нему подобен, защото така е по-угодно на Твоето величие, да не бъде човек сам на земята. И сега сам велико прости ръката си от светото Твое жилище и съчетай раба си Косио с рабинята си Христина, защото от Теб се съчетават мъж и жена, венчайки да бъдат една плът, дай под отроба и добрия добричена, защото Твоя е властта, Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, во веки веков. Венчава се Божият раб Косио за Божията рабиня Христина, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Венчава се Божият раб Косио за Божията рабиня Христина, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Венчава се Божият раб Косио за Божията рабиня Христина, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Венчава се Божията рабиня Христина за Божият раб Косио, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Венчава се Божията рабиня Христина за Божият раб Косио, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Венчава се Божията рабиня Христина за Божият раб Косио, в името